И здравейте, хора, и добре дошли отново в канала. И днес ще отваряме Brawl Stars фигурки с брат ми Антуан. Сега с брат ми отиваме да си купим Brawl Stars фигурки и ще ги отваряме. И каквото ми се падне, ще го сложим на бингер в Brawl Stars. Дано да ни се падне нещо хубаво. И крутери ли хубаво? Да. Така. Има и Gold Edition, но решихме да не се взимаме. Не сме, не първо си ти. А, добре. Трябва да отварим Gold, но да не искам. Някой. Добър, давай, давай. Скини ли герой искаш? Ами, герой, не знам. Аз първо ще добити, за да... Добре. Кой е? Кой е любимец? Кой е? Нита? Не. Хора, аз дали да го искам? Хора, голямо тема нещо. Падна ми се. Кой? Колт. Омага, Колт. Йо. Защо да го донеса лево за теб? Шест. Утре ще си вземем още. Ело. Йо. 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 Ето един гъргамел тук да ви гледа. Какво е това, не е Колт? Хора, надявам се да не... Поне имаме карти, имаме карти, имаме. Аз имам Мортис. Аз имам Нита и Нита. Пак Мортис и пак Мортис. Аз имам Нита, Нита и Колт. Добре. Ето го гъргамел. Паднаха ми се... И другия гъргамел. Двама гъргамеловци. Сега ще ги пуснем да плуват в басейна. Така, хора, сега ще ги пуснем да потънат в басейна, понеже са грозни. По-добре! Добре! Ама сега ще потъне, трябва го взимаш. Да? Да? Гледайте сега, хора. Спасяването на гъргамел номер 2. Моя гъргамел номер 1. Леко. После трябва да се преоблича. А, не, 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 не. Аз не мога да се навръща, защото ще ми се намокри клина. Добре, няма да снимам за малко. Ето, хвана го. Как го направи? Ето го гъргамел номер 2. Сега... Грозното дете. Сега дръж го да ги снимам двамата. Братя.